И здравейте хора, както ви казах, ще има част 2 на правенето на различни електрически вериги. Така, хора, днес съм си избрал да правим номер 27. Сензор за движение. Ето, може да видите илюстрацията. И отдолу ще направим и другото, ако не остане време. Сглобете схемата както е показано. Червеният 17 или зеленият 26 светодиод ще светнат, когато схемата се наклони или премести. Експериментирайте, за да разберете в кои позиции и под какъв ъгъл светват светодиодите. Ако схемата не се изключи, когато не работите с нея и сте оставили на равна повърхност, леко я разклатете, за да изгасне. Добре, ще им трябва захранването. Много ясно. 1/4 самият сензор и той трябва да се закрепи по ето този начин. Ето сега да ви покажа. Ето тези два светодиода. Ще им трябва и една двойка, една петичка. Така, номер 26. Моля, той даже светна бе, хора. Ето. И не това бе. И номер 17. Оле, хора, свети. Ако виждате, всъщност не виждате, де. Ето. Съвсем леко свети. Така. Ето. Така. И кога трябва да светне червения? Оп, ето. Оп, да, добре. Добре, ма червения не свети. Може би трябва някакси да го размърдам това нещо. Добре, хора. Нещо не му бива с тази схема, но да видим дали другата схема ще се получи. Ще ни трябва ето въртолет. И ето тази кружка. Слагаме захранването. Така. Номер 4. Моля. Хора, между другото, това много боли, като се докосна до пръста. Ето. И лампичката по едно време светна. Добре, хора, това беше за днес. Надявам се моето видео да ви е харесало и ако искате още такива видеа, в които правим електрически вериги, се абонирайте за канала с камбанката и чао!